Здравейте хора! Днеска ще гледаме малко на Valorant. Какво ли не, как с аз и Бънето се излагаме. В момента това ще го качим, не знам, обаче днеска е 15 12 2025 година. Наскоро наближава нова година. Направихме нашата цел 100 абоната. Много ви благодаря, много ви благодаря. От до година почваме да снимаме с камера, така и така и така и така. Пригответе се, ще има епични неща. Правиме сървърчето и да ви кажа, на 24-ти ще има събитие, което ще съм на живо и този стрим ще се обработи и ще се качи в YouTube. Който не може да го догледа този стрим. Това е на вас ви го правя така. И на 26-ти срещу 27-ми вечерта ще правим коледен стрим за моя имен ден. Чакам ви там. Успех на всички!